Здравейте на всички, вие сте с Стоянов Гейминг и сега ще заредим сейва. Естествено, че зареждам сейфа и продължавам да играя. Сега ще им пишеше някакви чит кодове, може да се развали сейфа, да се щупи, да падне. Ето, мишката ни пак не работи. Да, наистина. Много е тъпо как. Много е тъпо как мишката ти не иска да работи от време на време. Направо изперквам често. А тя дори тук не работи, гледай. Добре де? Опа. Пак ли ми се е махнало това? Стрелба. Багящина. Проработи мишката. Че тя сега работи. В смисъл за стрелба, бачка ли? Не мога да го схвана това. Не мога да я схвана тази игра. Да бе, окей си е бачка. Да, и пак са бъгна. Се тая, значи... Се тая просто. Няма значение, какво са бъгна, какво не е. И толкова компютър, какво се засилива, ще кажеш, че GTA 5 играе. То като завали дъжд тук и става страшно. Така, печаги, почваме откъдето спряхме. Гадните тъпи мисии на Д. Стигнеш ли до Д, ядеш го мъжката. Сяпа полиция и полиция. Опа! Какво направих? Избързах. Сега полиция да му подгоня. Дай ми да ме гонят сета. Аз тази кола направя разпардях, бе. Лез с два удара. Оп. Оп, не тук завоя, там завоя. Ко прави днеска, бе? Аз къв съм от... Ко правиш, бе? Оп! Опа! Чакай, бе. Я чакай, бе. Бах ти дрифта. Не, аз днеска съм... Не ми кажи, че днеска ще е като вчера. Дед бяха лошата игра, дед беше. Сега докъде стигнахме? Минахме едната мисийка с хеликоптера. И тръгваме сега към другата, дето лодките мисля, че тук някъде беше. Тя е много гадна. Дед трябва да целиш лодките пак с хеликоптерче. Тя също е много тегава, много. Мега тегава мисия. Въпреки че аз предния път я направих много бързо. What kind of incompetent fool are you? Fool! Той как се е доста впъпеш. Така е, бах ти мобифона. Рикардо, That's the problem with this business. Как виках аз, Освалдо Риас и... These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Пирсинг ли е? He'll fly you over the area. Eradicate them! Пак ли Майкъл Джексън е точно направен писал от него всеки път. Въпреки че той пече, някакъв маняк е става просто. Не види се лут, направо ще отрежи главата това. Но ама кефи там нещяки, като ги стреляш, как им фърчи кръв от главите, изчезват им главите и фърчи кръв, много готин. Какво трябва да правя? Hey, I got enough of that at school! Ланс му е. Но тук какво трябва да правя? You ever fire one of those from a whirly? No, I'll get a bit of practice on the way though. Май трябва да унищожа някакви лодки. Ама не мога да разбера. Okay, we're almost there. We'll make a
Те трябва ли да ги стрелям? Не, разменяме са нормално. Ма от кои трябва да избия повече? В смисъл? От някаква къща беше тук филм, бе. Ето е тая къща, ама ти много мърдаш, бе, лек. Не, ще си намаля сензитивите на мишката. Много е трудно, човек. Мега трудно е с това сензитиви. Тая мишка... Винаги мишката в GTA винаги е бъгвала. На всяка GTA бъгва по една или друга причина. Това аз не обичам да играя с джойстик. За съжаление, точно в такива моменти с джойстик са много трудно. Аз не беше лошо да си включа джойстика. Но на тези GTA-ки старите не може автоматично да се подключва от джойстик на такова и аз затова не цъкам. Иначе на GTA 5 се цъкам. Главно с джойстик. Без колко са далече обаче. Други има ли? Аз поне не виждам. То толкова много са клаци толкова или кой ден. О, чакай! Не ги видях тия пичове. Те нали само уж на оная къща са и други къщи. Там ги убих. Какъв късмет, брат? Чакай, не, брат. Братан. Ти схващам мисълта, трябва да ги избивам ли сега? То ще има ли още? Леко тук моля да се прикривам, не. Тая игра не може да се прикриваш. Не бе, не само полиция ми трябва сега. Значи отгоре 100% ще има някакви пендели, деча ма стрелят. Както казва Джак Ричър, винаги съм мразил стълбите. Защото са винаги си в неизгодно положение. Цъкам таб, за да взема това оръжие. Да, цъкам го таба, ама... Аха, тук. Не бе, не призареждай баш сега. Те добре, че те са слаби в тази игра, не могат да ме убият, иначе... Ай го куфарчето ми, Той ще ме вземе с хеликоптера ли? Пиша кода за полицията, защото не съм запознат в Vice City точно. Ето ти беше много тъпо така магически, ама вземи. Да съм бял фанал за някой въж, такова да е готино. Сета. В Vice City много не ми е ясно как стават нещата с полицията, затова гледам да пиша кода по-често. Защото наистина не ми е ясно как стават нещата с полицията. Да не да влизат вътре да му убиват, защото примерно на Сан Андреас те чакат отвън. Има една такава мисия. Не на Сан Андреас, но на GTA 5. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. You're damn right. Now listen. You know who owns the fastest You're boat on the East goddamn Coast? right. Not offhand, no. Me. Say mine. And I wanted to stay that You're way. goddamn right. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel
for some Costa Rican dickhead. Ето тук трябва да убива лодката. I want that boat. Не, той иска да я взим. Как се взима? I thought I got you. Where'd you come from? Think your pigeons are back. То се отлия така стреля в къщата си в Майами, бе. Та открадна най-бързата лодка. Лек. Той ни беше ли вече с хеликоптерчето, де трябва да пускам бомби? Ако е това е много гадна мисия. Ако е това, ще циклим на нея цял ден. Чакай да видя на мапа къде трябва да ида. Аре бе, лек. Пак се бъгва. Бъгвата ти игра да е ба. Добре, окей. Така е. На прав път сме. Мейде! Аз ви обещах, че ви пея. Бах ти тъпото ламбо, това изобщо не може да върви както трябва. Много ма дразни тази кола. Тук влизам в другия град и чак ми изза такова. Защото съм го отключил, лопнал съм го с хеликоптер. Аз даже съм забравил, че съм го лопнал. Това е много гадна мисия, бе, лек. Майко, това е много гадна мисия, бе, лек. Мале, това е много тегава мисия, брат. Мега тегава мисия е това. Брат, това е много гадна мисия, наистина, честно. Мега тъпа мисия е това, брат. Мега тъпа, наистина. Мале, аз съм свикнал в тази игра къде е кръвта и не я виждам въобще. Аз ви казах, че това е мега гадна мисия. Тук ще умра 7000 пъти. Сега трябва да потърся кодови. Много добри. Трябва да потърся кодови за бронежилетка и за всичко. Тук ще умра сега на 300 пъти. Добре, то ми лафи някакви глупости. Мен трябва да намерим... Пълна броня, сигурно е броня. Чай се. Сменя дрехите, преобразува. Аз с панзера ги правих, с танка ги правих, бе, да. С танка ще ги правя, ще стигам там и ще пускам танка. Но все пак ще си пусна и бронята. Професионал Tools. Дай професионал Tools да напиша. Никаква броня не ми даде това. Ново оръжие. Как се го превели? Бахте пичуете. Добре, сета. Слушай. Сега ще еда там и ще си пусна танка. Аз се чуих преди как ги правих и си спомням, че имаше някаква мега схема, защото то много трудно се бият те. Те иззад през 30 секунди иззад по 10 човека. И затова влях така кофти с колата, защото мислех, че с нея ще стане, ама не. Най-вероятно съм ги правил с танка там. Аз съм забрал как се правят мисиите на тази четяйка тилата. Бахте дрифта, видя ли? Аз не мога да обладя тази кола. Пак като спомна преди на Ultimate модови това онова,
дет не мога да се сейфа. Какво сме правили толкова време само да играем и да се кефим на геймплея, ама то тогава геймплея за това време беше нещо прекрасно, нека сега. Сега е супер тъп геймплея, обаче историята е важна. Сега да ви кажа, що внимавам винаги с писането на Панзер, защото пиша го веднъж, идвам тука, 365 пъти фейлвам мисията, идвам тука, пиша Панзер и то пада върху колата, колата се взривя и ме убива, което е ужасно. Най-тъпото е, че няма код за безсмъртие в то GTA, а всички други има, дори в GTA 5 има за безсмъртие код, който наистина много помага. А тук е да ме стрелят, ми е се тая врата. То как ме изкара, бе? Не ми работи мишката. Иначе ще те убия. Ама не ми работи мишката. Мале, то мод как бъгва. Ето виж. Ето виж. Аз точно ги стрелям и не умирам. И не умират. Много бързо пиша кодове. Тук е много готино, че на заключен екран много пишеш кодове. Хънтър Tools. Не стана. Чакай се. Чакай се, как го правих аз? Влизах им на йоу ли? Май им влизах на йоу. Чакай. Какъв то самурайски меч от? Със самурайския меч спомням, че много яко ги убивах, обаче той как се сваляше тази лодка? Май трябва да вляза вътре, нали? На коя игра ги убивах така със самурайския меч? Тук сега ще излезе някой. Не бе, никой не излезе. Те са работниците. Имаше една игра, дет със самурайския меч, много ги убивах. Ама май това беше, бе, това беше, бе, тая игра беше, бе. Един път много откачих, исках да фейлна направо нарочно. Дай газ. Дай газ, изобщо не ме бе. Не, бързо е, лут. Аре, не. Майко. Значи повечето игри ги минавам на YOLO, включително и ако се сещате за това Payday the Haste някой ако е играл. Аз в Payday the Haste съм толкова слаб, толкова съм слаб, ти казвам. И последно, първата мисия, тя е супер трудна първата мисия. Първата мисия се изпотих целия, но я минах на YOLO, всичко го минах на тичане. Много рядко съм ги стрелял. Аз първо се покривах и ги стрелях, те не спират да идват. Мен ми заминаха всичките патрони. Лодката няма ръчна, аз натискам спейс за дрифт. Навик, бе, навик. Аз и в колата, като съм така по навик, фащам ръчната и после си викам 3000 лева акт, една година без книжка, успокой се малко. Взех му на то пендайчо лодката. О, не! Тук пак съм в тъпия лабиринт, бро. В този лабиринт направо изперквам. Не знам откъде да стигна до пътя. Гледай. Не в лабиринта пак, бе. Майко. Не в този лабиринт, бе, лек. Как се излизаш от тук, бе? Как се излизаш от тук, бе? Брат, ай стига, бе. Тук замръкнахме момчета. Вляза ли в този лабиринт край? Излязох някъде. Излязох. Аз съм на басейна, аз съм на паша. Отивам с кравите. Чакай, бе!
Не, бе! Мислих, че са заклещи в басейна. Това не иска да тича, бе. Аре, тича, бе, лек. Много ма дразни Томи как няма стамина. Той 30 минути не му тича, 30 секунди тича. Дай тук малко допинг, бе, луд. Дай малко допинг, бе, луд. Дайте да дадете да вземем, то горе мога да взема мисия. Дай направо да вземам мисия. Въпреки, че на това съм от трудни мисиите и не ми се играят, ама понеже съм близо. Играят ми са повече на ония с Ато, мисиите са супер изи. Всички са много леснички. Той е много нервен, е. Той сигурно някой е на кока, брат. Той е супер нервен. Виж го, бе, как стреля видеото. Нормалник, че реши да някой крушум, ще станеш инвалид до живота. Нещастник. Пазно щупиш пишка. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City in Morris's yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat. Как си чеш топките с пиш? Видя ли как си чеш с дигала топките това? Смутаняк, дебел. Мисля, че това го убивахме. Няма ли да дойде време вече да го убия, че ми е писан от него, дебелак? Брат, аз ще умра някой път така. Ама не бе лек. Не бе лек, ти виж колко е близо това. Каква музичка? Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko. We got some competition. So Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over. I like your style, man. Real fresh. I like your style. Oh my god. С това ли бажа, бе? Какви си тия сега? Тия да ни стрелят, лут. Ко стана, бе? Танасе! Лягаме в острова, бе! Лутички, бе! О, не! О, не! Не, значи гледай си кръвта. Не, нормален, не, завина някъде, обърни се, не! Майка му, дева, не мога да се завърти, не. Няма начин да се завърти тъпата лодка. Убит. Не, бе, лек, как му е толкова стъпо да умра, аз не мога да разбера, обаче те психика в тая игра направя брутален човек. Те наистина са брутални са тук. Просто супер неграмотно умират всички. В смисъл, като се удари кола в кола, лети, фарчи, там лодките летат и такова, много тъпо се го измисли. Това с тия лодки, няма да ти представя колко е мега трудно е управлението, направо не ти се вярва. Пак аз не знам на колко години сте, дали сте играли друг път GTA Vice City, обаче лодките са най-тегалото нещо. Не, най-тегалото нещо са самолетите и хеликоптерите в тази игра. Аз не знам самолет тук дали карам, да не помня. О, виж каква мисийка. Айде да разнообразим малко, стига с това пъпеша. Че случайно попаднах, аз бях тръгнал към дето, ама случайно попаднах на тази мисийка. Дайте да видим с каубоя какво му е да направим, защото ония ми е мега скучен вече. Едно е също с него. Една лодка ще го направим по суперизи емисията. Аз просто нещо се излегах и се разтригвах. Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian warlord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
and then we'll just sit back and watch the prices tumble. Те, защото така треперат, бе, другирани ли са, бе, леко? То всеки път ма кара да се преобличам. Шматка, кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Сега ще сляза и ще го тура в майка ти. Чакай, че аз па нямам оръжие. Сега. Кой си ти, че така ще правиш, бе, нещастник? Ай, убий полицая. Ай, бягай, ма! Де е та овца, бе? Мраза се стъкна в някоя игра, направо издивявам. Така избих ги, почупи ми Мерцедес. Ма той оня ми почупи Мерцедес, аз не си го почупих сам. Аз не исках да си го почупвам, ама той оня гей много бързо да мине. Ай сега, минали? Ти направо му изтрих главата от лицето на земя. На хедшот. Тежък е, това ма кефи на GTA-ката, някой като те доса вадиш оръжието и го застрелваш тук. Обаче и на San Andreas е така, и на GTA 4 е така, въпреки че на GTA 4 много бавно и трудно се пишат кодовете. Обаче на GTA 5... На GTA 5 там е нещо друго. Там най-много трудно се пишат кодовете. Обаче на GTA 5 като я взем, GTA 5 пък за сметка на това има най-якия модер на света. Има един модер, дето от него може да спираш полицията за винаги и да се правиш безсмъртен. И аз винаги като почна игра, цак, цъкам съм безсмъртен, полицията до края, духай ти педали. Добре, такъв спортист, тенисист, дет или приличам на някой от някоя банда, примерно, може би в Майами, по време 80-те. Дали си мислиш, че така бих така да кажа не привлякал внимание? С този Мерцедес, дете целия изпочупен. Пушавам шортите. О, тук трябва да убия някой с един снайпер, нали? Аз къде отидах? Брат, на какви покриви отидох с този Мерцедес? Не! Не! Слизай, бягай, тичай! Тичай, тичай, тичай! Добре, дай тази Лада Самара, бе, лут. Духа е, пендел. Виж с каква Лада Самара съм, аз чак ме е срам. Чудесно, видяха те. Маняк. Сега ще разбереш кой са видели. Сетих се, тук имаше един филм. Мисля, че предния път не ме видяха, но сега и да ме видят, аз не се притеснявам вече. О, буса, трябва да тръгна след буса. То бус къде отива, бе, лек? Можа да буце. Чая да махна. Да няма патрулки поне за малко. Но е трудно с танк да гониш бус. Аз съм забрал тази мисия. Не мога да го убия, бе, лек. 100 пъти да стрелям по него. Пак ли, бе? Брато, с танка всичко става за секунди, брато. То кики върши сега, бе. Чай да си взема обикновена кола, стига с тези танка.
This ain't Leo. Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick? You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Cojones. Имам големи хохонес, да. Аре, бе, тъпан, ко ми даваш лекичко газ така напред изтръпнал? Я го духа и нещастник. Бич! Ехи, чухте ли го тъй? Това е известието на телефона ми. Бич. Бич. Те са едно направо ще ги изсипа. Това е най-тъпата компания на целия свят, май. Пускат ми съобщения всеки ден. Всеки ден. Изберете вашия коледен подарък. Ще избера майка ти нещастник. Престани да ми пускаш тъпи съобщения. Бахте съобщенията лек. Аз ги блокирам номера на едно. Буквално блокирам номера. И те от друг номер пак ми пращат съобщения. Аз вече не знам и кога ми е сметката. Аз блокирах 4 номера и те от някакви други не спират, бе, човек. Това е тормоз, това аз не знам, не моля ги съда. Ще ги съда за тормоз тия копелета. Виж какво стана сега, бе. Майна, не те, бе. Не така, бе. Не! А колата се хлъзна, бе. Леко полицай. Но много добре са измислили това да мои колите да таковат. Сещинг. Колите да върват по вода, защото някой път се объркваш и се фърляш в някой вода. И ти става много кофти. Много ми харесва, че в тази игра дори да объркаш пътя няма никакъв проблем. То затова, между другото, според мен, затова тук няма waypoint. Той имам на GTA San Andreas, доколкото помня, мисля, че имаше waypoint, обаче тази waypoint, тя не ти прави GPS локация, ами просто кръгче. Не ти прави цяла локация такова да имаш с целия път и такова, ами ти прави просто едно кръгче. Той го гледахме, деца се стреля видеото, стереото. И отиваме за тъпата лодка. И такова. И пак реално все едното и нищо не е, нали? Въпреки, че пак малко те насочва, да, но не е толкова добре. Доколкото примерно на GTA 4 е първата GTA, където вече има waypoint C1 GPS и много удобно, наистина, много е удобно, защото ти казва завите наляво. Тя дори ти говори в GTA 4, което е уникално. Само че GTA 4 и GTA 5 не знам дали ще мога ги намеря с BG Subs. Ако ги намеря, ще е много готино, нали? Мога ли да мина от тази част на канала? Архипелаг, какво е това сега? Давай, карай се тая откъде, защото ние мафиотите са от една страна, аз да мина от тая да ги заобиколя. Не, да не ми издаде това, че ми избягва, че ще изперкам. Ама тази лодка, що не се движи как трябва? Не мога да се хвана лека. Това е идеята на тази лодка, що не се движи както трябва. Какво трябва да направя тук? Да дойда просто. Виж каква лесна мисия и аз се фейлнах. Хо, двете главички супер бързо ги удари. Стана ми лошо. Четвърта главичка. Пише си кода за полицията и съм бомба. Здраве на лодка, аз ги убих за 3 секунди 4. То ми доскоча. 4 бързи главички. Так. Айде. Сега ще гледам напред, за да не ми стане лошо. Ама той толкова тъпо кара, че... Има стрелци на пристана. Ей ге. Да, играя с кодове, по-добре ми е да не се занимавам с полицията, защото тя фейлва 95% от мисиите. И знаете ли защо? Стреляли са от някъде на мен не си това. Те не стрелят от хеликоптер ли?
накрая заминаха тия. Ба да не паднат върху нас. Аз в GTA 4. Виждаш? Край. Тия са готови. В GTA 4 веднъж правя една мисия, си спомням точно така както тая на една лодка и стрелям аз. И стрелям по един хеликоптер. И лек, този хеликоптер пада точно върху мен. Те там нали са реални нещата баш. Няма GTA 5 много са подобрени скриптовики, почти е невъзможно да стане такъв фал. Хеликоптера пада върху мен и ме убива. Въпреки че в GTA 5 веднъж карам с колата, но то беше на онлайн мисия. Карам с корумата и стрелям по един пич с някакъв хеликоптер. И този хеликоптер, който някакси тръгна да пада, удари се в това... как се вика, бе? Изплющя се, удари се в... Кажи го, Аз не си забравям мисълта ви, че ставам луд. Абе, удари се в... планината се едно. И... Пак съм в този тъп лабиринт. Този път супер бързо... Аз излязох отдето съм влязал. Оня лек се удари в планината, маняка, лудия маняк. Удари се в планината с хеликоптера и падна точно върху корумата. И ме уби. Много кофти. После си взех едно... Къв таб бе, аре изкарай му от тук бе, лек. Аз от тук не мога да изляза от този лабиринт. 100 пъти го минавам и не мога да изляза. Както и да е. И после си взех едно за 3 милиона или колко беше, бе, беше мега скъпо. И то не ми върши никаква работа. Ай, стига бе, човек. Майко! Направо се изнервям, ще се самоубия. Какъв е то? Гледай, аз пак не мога да изляза от този тъп лабиринт. Абе, ти от ли си бе, мен? Не мога ли от тук тека да мина някакси да се бъгна, бе? Ое. Охо. Виж колко лесно било, бе. Колко лесно било да излезеш тук. Аз вече само така ще се бъгвам. Той този лабиринт ми губи един час. Мале много надразним то ми колко бавно върви лек. Гледай. Шифта изобщо не ми бачка. Колата ми е там бе, аз значи вече мога да се оставям така отпред колите. Аре бе, един час бе, не мога да стигна до колата. Гледай ти как се бъгва. Чай само да я махна да не... Дайте да видим къде ще ходим обаче. На Цето предлагам аз, на С да ходим, на Цето. Да, на Цето. То май само то остана. На то мисиите много ми писнаха някакси, много са гадни човек, много са гадни. Винаги са някакви трудни, винаги са... Те не са толкова трудни, колкото са тъпи. Ти правиш много безсмислени неща в неговите мисии. В смисъл това в сюжета на играта са горе-долу смислени, ама в принцип като за разцъкване са много тъпи. Не, слизай. Не ми звъни сега от. Не звъни сега лек, че гърми колата. Ай, дигам. Пак ти умреля. I'm in the middle of something. What do you want? Ми заед съм, да. Just to say, look, Tommy, we can do this thing, you and me, no problem. You know what I mean? We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later. Маня, ако отивам да си взема това пикапчето, аз с тези пикапчета съм най-добре. Това е Chevrolet Blazer вече. Той е същия като ония Blazer, дед карах, само че е махнал покрива. Между другото, тези Chevrolet мега много макефя и... Оп, чакай да им. Аз какво правя? Айде, давай. Той е някакси до там. Дед викат хората ИРЛ, наистина бих карал такъв Chevrolet Blazer, защото макефи. Зимата нямаш нужда от пикап, слагаш му това покривчето и си караш така. Лятото имаш нужда от пикап, махаш му покривчето, твариш си, возиш си каквото ти трябва.
Отдолу е мокет сега, може да се наложи да сложиш един найлон, обаче виж колко място има, може да сложиш един хладилник прав. Всичко, което ти трябва, може да си повозиш там. Което е много готино, наистина. Напишете в коментарите, ви бихте ли карали Chevrolet Blazer? Ми се струва доста добра колица. What makes you say that? One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being... На военна техника. Pick it up for me. Once you get it, I want you to call me immediately. Абе, аз да не съм мисията невъзможно, ти лут ли си? Как ще нападна военен кордон? Мале, те с мисии са луди. Тука са луди. Дал ми е бронежилетка. Да превзема военна техника. Абе, лек. Абе, как ще превзема военна техника, бе? Този да не е изперкал, бе. То пие вода от пералнята, бе, брат. Как аз, обикновен човек, Томи, Uncle Томи, ще превзема военна техника? Ти лут ли си, бе, майна? Вярвам, че карам Chevrolet Blazer, ама с него да превзема военна техника. Този епизод ще се каже Chevrolet Blazer. Чай да я видя къде. Няма ли нещо за карта директно М, ако натисна, няма ли излезе мап, бе? Това ми писна 100 пъти да... Добре, минавам по моста. Давай по моста тогава. Майко, то се луд, бе. Ти луд ли си? Ма как ще нападна кордона, бе? Стань сигурно. Много ма кефики мисии, да. Доста са невъзможни, брат. В смисъл, в GTA 5, даже в GTA 4 мисля, че са най-възможни мисии. Дори в GTA 5 има неща, които... Абе, в GTA 5 са най-добре май, защото там пак сме много хора. Деца вика. Там са супер реални, обаче тук много нереални неща. Ти как смяташ, че обикновен човек ще нападне цял кордон? То това не е нормално. Да намеря начин да открадна танка. Не! Добре. Чай, че ми стори, че върху Шевролета падна и викам край умрях. Не, да не си го чукна, че ще откачам, но ще ме ям. А та камионет каква е бронирана? Без да спра. Убивам ги. Брат, слизам и взимам танка. Танка е заключен. Как така е заключено, е лек? Ти лут ли си? Защо е заключен танка, бе? Това беше много коварно. Много коварно беше това. Имаш ли план? Вика плана ми е да съпробвам да отключа танка. Не, плана ми е да гръмна 2 пъти солидието и да съпробвам да ги убия. Аз трябва да ги убия всичките ли? Не мога да разбера. Аз не мога да схвана откъде точно ме стрелят. Сега като казаха махам се от тук, сега трябва да е отключен танкът, е ли? Да. Мистер Полисмен, I don't wanna trouble. Видя ли това? Бе, какво ли беше това? Какво беше? Стига полиция. Не, тук не става. Тук не важи кода за полицията. Нищо, и те с танка нищо не могат да направят. Къде се ударих, бе?
Не, само не стъквай лека. Много е смешно как мога да поместиш нещо, което не е гръмно, но нещо, което пази се оттатък. Каква са писали? Това са създателите на играта, между другото. В смисъл, не на играта GTA, а на мода. Пази се от пътя. Бах ти маняците. Кефът ма тия, бах ти диваците. А тая коронка каква е сега тук? Дай взема тая кола от това на филм. О, супер американска. Хи, мистер Бин! Виж какво става мистер Бин, бе! Боснахме мистер Бин. Стъпата му полиция. О, тук имаше една шут, където... Аре, китаец. Какви услуги, бе, мен? Стънт бот чалендж. Не, стига с тия лодки, бе. Стига с тия лодки самолети, бе. Та игра е 6 часа с моето фейлване, 12 часа и съм готов. 12 епизода, значи. Аз мисля по един час поне да ги правиш, защото иначе няма смисъл. He call you dumb, son. And I call him a little girl, Papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? То ко се заяжда? For men, big boy? I like women. I like all women. I love my mother, Chico. Alright, I'll take your word for it. Relax. Аре, ко се правиш, бе, мустакат? Can you drive on me? Ето с тия мустаци от сега го мразя. Той е Ла Тортуна. Шиваната костенурка, Ла Тортуна. Very funny. I like you, big Абе, boy. он е Ла Тортуна, не се ли оказа жив или... А, не, то ми беше спомен. Да, чай, аз ретроспекции малко сбъркам. Show me you got some big cojones. And not some little... Да ти покажа, че имам големи топки. Той ми звъня се взе. Виж как му се вижда газа, бе. Смутаняк, дебел. Който се вижда газа, е дебелък. Мале, това как е на слънце, ужас. Ще слова тук една никълъвка, е нищо по-малко. Тия двата чорапа ще слова. О, не, тази мисия много е фейлва. Тя е за време ужас. Брат, пригответе се тук да фейлвам и 300 пъти. Тази мисия много е фейлва, честно. От лодката е за вода, бе, не е за трева, бе. Лек. Тази мисия пригответе се тук е яко да се фейлва. Много съм зле. С лодките в GTA 5 ще видите колко съм добър. Даже в GTA 5 вече с самолетите и всичко с джойстик, да подчертая, съм много добър, но GTA 5 за разлика от те старите GTA-ки може да си играеш с джойстика и когато ти потрябва мишката, просто бараш мишката и то вече се прехвърля на мишка и клавиатура. Е много добре. Дори може да играеш едновременно и с джойстика и с мишката и с клавиатурата. Няма никакъв проблем с това. Докато тези старите GTA-ки не са така. Всеки път трябва да влизаш от настройките и да го прехвърляш, което е много тъпо. Но все пак, то на времето не е имало толкова, може би, когато са излезли тези GTA-ки, защото GTA 5 е съвременна, е готина игра, обаче излязла 2013-та, смятайте, те са си от 2000-та година излезли. Те са много стари игри. 2000-та година всеки ли е имал джойстик, аз с моя първи джойстик си го купих от 20 лева, еди си коя година там. И то пак, че то с него не става между другото, аз цъкам с джойстика ми от PlayStation на тройката. Оставя мен, имам чувство, че тази лодка намаля. Ако я дигна напред или то тук няма разлика, то тук няма разлика, в GTA 5 има. Оп, разлика. Ето. Ето. Той обръщане ме сбърка предния път. Мисля си моите работи, карам си, играя си. Нали ви казвам, то аз имах свободно време и реално 2 дни
Абе, 2 глупости, 4 дена по 8 часа имах. 5 даже, 5 дена имах по 8 часа на ден. 8 часа на ден. Брат, аз тогава, нали, гледах си Breaking Bad и такова, обаче не можеш да гледаш сериал 8 часа, ти направо ще откачиш. А това някакси ти раздвижва все едно мозък. И гледах Breaking Bad примерно 2 часа на ден, които са 2 епизода, 2 пъти 50 минути примерно. Докато ям и през другото време само джитя. Нали ви казвам, аз имах ангажимент 1 час на ден. Той деня е... Примерно то беше... Лятото си беше, в смисъл септември месец, то още е лято. Стъмва се късно, 10 часа, той деня е... Примерно 12-13 часа е светло, брат. Ти... През целия ден, какво да правиш? Вечер излизах за малко, ама... Нали, друго си е. Той е последен чекспоинт ли? Мина го е супер. И 8 часа... 8 часа от 12 аз нямах какво да правя. В смисъл... 1 час съм гледал сериала и съм ял. Само го включка няма взимаме, ти лут ли се? Сега, докато тъмън дойде една такова е... Как ли го включка? Кога е фита? Тук има пуршето, Аз си го знам, това си е моето пурше. 27 булдака ли? А то бизнес моля го купа. Ли това са дрехи, това какво е сега? До К. Дай да го им това К, къде е сега, мен? Това легендата много ма дразни, че излиза над картата. Мен, сложете го долу от ляво или от дясно, ти с тия глупости. К. Не, аз съм в същия град, реално. Значи не трябва да... Или аз от тук ли пресичам? Не, точно така. Тук е в същия град. Това Порше си го спомням, гледай сега. Не, то явно ония път е било на дъжд, затова е било толкова късбило. Сега се движи много приятно това Поршенце. Чако владява дрифт, така е. Много е голям акта за дрифт, не дейте. Къде? Най-накрая сме тук, бе. Я да видя какви пари струва да го купа този място. Сега не може да купиш колко може. Кой, аз ли не мога? Alright, Bush. I'm gonna save your Vera, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the Bugelmeister? Diaz, He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump you. Didn't jump high enough, if you know what I mean. Хладили се зарядно. Само не се охладило. И зарядно пари вест. They caught him across town to junkyard. Те се стоплиха чорапи. Мен това зарядно не трябва да е на слънце. Не е никак добре за зарядно на лаптоп да е на слънце, нали? Климатика най-накрая спря. Най-накрая спря да работи тъпия климатика. Така. Добре, къде беше клаксон? Ево. В този град ли е изобщо това? Май не. Не е в този град. Обаче аз правя! Направих ли я? Това е, бе, Снакс. Нищо няма значение, последващото. Важното е, че го направих. Това беше много готина каскада. Шиба надпис алигатор красеше нейната фасада. Каскада. Мен. Това е много готино, бе. Живота на Ланс пада ли, бе? Аз трябва да го спася ли? Ко се бъгва пак, бе? Ко се бъгва пак, бе? Не се бъгва, че трябва... Трябва да спаса Ланс, лек! Бързо!
Трябва да спаса тъпия ланс, а то се бъгва. Ето това са истинските кадри и то бъгва мода. Не бе, как ще завиш така бе, лек? Тук къде отиваш като нямаше пряка бе? Те са много тъпи ботове. NPC-та. Какво се ударих бе? Край. Играта с багя с зверски. Еми така е, като играеш мод. Много мразя да играем модове. Сега се забавих само защото играта е мод. О, не, аз тук пак трябва да вляза с танк. На главата ми падна, е. Тук пак трябва да вляза с танка, обаче нямам време, защото Ланс умира. Абе, лек, той оръжие нищо не правя. Бързо. Не, как умрях така? Много ма дразни тая игра. Гледам си кръвта, през цялото време съм супер съсредоточен. Цъкам ескейп, на 100 кръв съм. Отивам, махам ескейпа и за една секунда умирам. Лек, това беше много тъпо, бе. Аз предния път го спасих на Йолом. Аз за какво стоя и ги стрелям? Аз, виж, стрелям срещу тях 4-5 секунди и те нищо не се случва. Нито умират, нито нищо. Явно оръжието не е подходящо, дева. Трябва да избера някакво по-подходящо оръжие, лек. Много се издразних, честно. И аз с меча самурайския. Аз предния път с самурайския меч, знаеш колко човека убих. Ай, че живота на Ланс пада, бе, няма ли кола да дойде? Его мой джип. Шевролета Блейзър. Не ми трябва поршета, не ми трябва нищо. Блейзър, ти виж какъв ъгъл на завиване има, бе, той в една лента обърна. Уния в 5 ленти не могат да обърнат тъпи коли такива. Това е истинска кола и то много добре върви за джип. И то с такива размери. Много кеф как лекичко се чукваш някъде и капак ти фърчи. Това е много яко с... Всичко е както трябва. На Ланс кръвта бързо пада. Сега пак с танка, само че слушай какво правя. Отивам, стрелям. Първо ги сгазвам уния. И докато са на земята слизам и тичам със самурайския меч да спаса Ланс. Със самурайския меч тичам. Спасявам го пичаме Ланс. И гледам и да избягам. Само че той дали ще оживее, защото аз ще мога на Йоло на спринт да изкарам всичко. А той дали ще успее? Тук в края на улицата ли бяха тя? В края на другата улица. Аре бе, откарай, че приятеля ме умира, Вера. Вера, т.е. не е приятеля, защото се едно сме гаджетата й. Със самурайския меч съм от Панзер. Сега вече нямаме бронежилетка, те са ме изхабили. Ама брат, наистина това беше много кофти, да си на 100 кръв през цялото време и изведнъж да умреш. Добре, leave me alone, мога да напиша.
Балек, не мога толкова бързо вече като видя на 70 кръв и ще пиша кода, че откачам. Много се изнервих вече. Бах ти маняците, човек. Това е тъпото на старите GTA. Сега трябва да карам из целия град, из двата града, за да стигна до мисията си. Не може ли просто да има някакъв чекпоинт и като мре да ме пуска пак пред портата? Готово враг пред портата, Василий Зайцев. Чувай, маняк. Ко става? Много се издразних вече. След това спирам епизода, защото ще стане 1 час. Ай, дай тази тъпа бърза кола, бе. Гледай го, бе. Аварио е лек. Няма стане. Дай тая бавна, бърза, тая, не ми пука вече. Ихи на майка колата. Тя мятка ли са? Не се вдига. А това е на майка колата, бе. От Breaking Bad на майка колата, бе. От това, бе. Breaking Bad. От това, бе, късака. Better Call Saul. Better Call Saul. Това е на майка колата, бе. Аз се виждам, че е на майка колата. Ай, стига, бе, да няма барикада там пак, бе. Вече да няма барикада, аз съм отключил града. Да, няма барикада, добре. Напряко да мина. Радвам се много, че няма барикада. На майка колата се разпуши. Ой! Чакай. Чакай, слез. Не, пак слез. Емката. Сега ще пробвам друга тактика. Че става тъмно вече. Сега ще пробвам друга тактика. Да ги се стрелям първо всичките. Ще пробвам първо да ги убия всички. Не мога да ги убия. Не ма вади, бе, лек. Добре, убих го тоя. Сега и тия педали. Добре, убих ги и тях. Ай сега, слиза. И сега вада с меча. Той е мъртъв. Браво, аре Ланс. Най-накрая го направих, бе. Трябваше малко по-умно, аз се пробвах на Йоло, ама те на Йоло много бързо, тук в тази игра всичко много бързо се случва. Ама интересно е, че кръвта ти ни пада от 100 нормално, тя пада до 70 бавно и от 70 до 0 направо так изчезва. Брат, качвай се на тъпия танки да се разкараме от тук, защото ще откача. Той не се качва с мен. Идваш ли, бе? Попеш. За кой ти е Авер бизнес партньор, като Цезарът него трябва да правиш някакви неща? Спомнете си. Ето, видя ли какво стана сега? И аз си спомнете за Уолтер Уайт. Уолтер Уайт, що се преба? Що така зверски са... Що се преба? Що така зверски се скара с Густаво? Густаво
Имаше много хубав канал и всичко беше както трябва. Нямам никакъв проблем да ме преследват. Абсолютно. Искат да ме преследват. Чайте само да се издухам носа. Уолтър Уайт се преба заради Джеси, защото имаше партньор. Ма пък реално той без Джеси нямаше да почне нищо, защото Джеси беше дистрибутора. Колко ти хубаво да готвиш, като някой да го продаде. Така че тук малко е спорно. Ако можеш всичко сам да си справиш, нямаш нужда от партньор, защото той само може да те забави и да ти наруши спокойствието. Идват ли още такива гоневци? Ето как се въртеше, бе! Много бързо върви така. Много се изстрелва. Танка откача. Я чакай, за всеки случай. Да напиша кода за полицията, защото брат много пъти ми се случва. Отивам на мисията, таман да свърша мисията и арестуван. Бъстет. Mission passed. Добре, какво да ида да сейфам и да сложим край на този епизод тук, а? Вече движа само с самурайския меч. Съжигувате ли? Да видим къде ми е. Аз дори не виждам къде съм от това тъпо нещо. Че импровизирам. Ехе! Какъв си ти, бе, лек? Tomasi Scorsese. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. They're hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief. Huh? I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry. Tell me I need you, alright? I hate the damn French. Ами брат, те или инак. Ай сейфай. Добре. Чай на фона на жигулата е новия ми гараж. Това беше всичко за този епизод. Ако ви харесва, лайк, шер, сабскрайб, последвайте и другия ми канал Стоянов Моторспорт. Разгледайте, защото имам още един AI канал, което е доста интересно. И така. Чао и ще се видим.